Неуважаеми Ивелин Михайлов, председател на политическа партия Величие, ще събереш ли смелост да дадеш депутатския си имунитет и да се изправиш с мен очи в очи в съдебна зала? Аз нямам твоето политическо влияние, нито имам толкова спонсори зад гърба си. Нямам и жълто-кафеви медии, зад които да се скрия. Аз съм обикновено момче от народа, което няма твой опит, нито с 365-те жени, с които си на година, нито съм бил шофьор на компаньонки. Но това, което имам, е съвест и ще бъда рамо до рамо с справедливостта и истината. За това ще спечеля и ще те осъдя. Ако нямаш възможност за адвокат или майка ти, ако не ти даде пари, такъв ще ти бъде осигурен служебно. И да не забравиш да поздравиш своите приятели, осъжданите Калинка и Антон Шушляка.